Мюлдър, това може да е нещо опасно. Не. Валентин Илиев и след това Райс Були. Лови топката, сега пък се изпуснаха нервите и Ларсен Туре и Райс Були. Тук трябва да има червени картони между двамата. Със сигурност ще има червени картони поредни. Ларсен Туре изрита топката в ред. След това вижте реакцията на Туре. Ето, абсолютен картон. След това Райс Були, пък не си издържа топките. Абсолютен картон и за Райс Були. И след Туре. Ето ситуацията.